Приказки в стихчета, стихчета в картинки. На Светлана Райкова. Приятели. Ешко-пешко се зарече, че далеч ще бъде вече от кафявото мече. Беше му добър приятел. Цяло лято те играха на полянка в захлас. Сладки боровинки браха и малинки и капинки. Цяла зима Ешко мрънка, сърди се и се заканва на заспалото мече. И от землината скрито, тайничко и без да пита, си похапна до насита. Пролетта им се усмихна и на Ешко скришно смигна. Ветър погледа отправи към приятеля любим. И опита да забрави, как сърдито се закани, че далеч ще бъде вече от кафявото мече. Герои. Две връбчета в надпревара, чуроликът на довара и препират се до бой, кой е по-голям герой. И улисани в къвгата, те не виждат котарака, как облизва си мустака. Двете мънички връбчета, с човчици и с крачета, тъй наказаха котака и избегнаха бедата. Коледа. Всичките животни в нашата кора сбраха се и украсиха коледна елха. Катерички от шишарки спретнаха гилянди ярки, а пък зайченцата малки – моркови с закачалки.